Няма как. Уважаеми господин Председател, и аз от името на парламентарната група на „Движението за права и свободи“ искам да честитя празника на всички български жени, разбира се и на жените по света, и на колежките в залата, и към вицепремиерките също. Пожелавам ви да сте здрави, много да сте обичани и много да обичате, защото най-многото, на което е способно едно човешко същество, е любов. Уважаеми господин премиер, да си продължим диалога с вас. Дължите ми извинения, за протокола го казвам, за предния спор, защото аз се оказах прав. Това, което съм казал, вие сте чули грешно, аз ви показах и стенограмата, но да не превръщаме сега контрола в взаимни извинения. Приемам, че може и да не сте чули добре, но видяхте в протокола, че е така, както аз казах. При този контрол, за който говоря в момента, аз ви попитах за сигналите, които отправихте към главния прокурор, които са 19 според вас и сте връчили на 20-я. Аз ви помолих да връчите сигнали за 21-я. Тогава вие ми отговорихте така. Искам да ви помоля, ако имате явни, ясни сигнали, за което иде лице, включително Иво Прокопиев, ще се радвам да ми ги предадете. И наистина ви казвам, от тук нататък всички под един аршин. България е държава, в която ще следваме законодателството и всички ще бъдем под един аршин. Тук е имало ръкопляскане от групата на Промяна. И сега за единия аршин аз изпълнявам обещанието и нашата парламентарна група. Ето това там са сигналите, които сме събрали от антикорупционната търсачка Google. Те касаят лицето Иво Прокопиев, който, както знаят всички, е медиен монополист, олигарх, енергиен олигарх. Това ще стане въпрос, тази тема по-нататък. Въпреки, че в сигнала има и такива данни, искам да ви ги връча от името на парламентарната група на Движението за права и свободи и да ви помоля да изпълните обещанието си. Тоест, под един аршин да разследва, да направят всичко, което е нужно, органите, които разследват, които са под ваш контрол, и съответно прокуратурата да я сезирате. Моят въпрос е свързан с този и с другите сигнали и въобще с антикорупционната политика на правителството, с нулевата толерантност към корупцията. Ако ми дадете 30 секунди, давам ви, да, заповядайте, точно въпроса. Като прилагате антикорупционната политика на правителството, ще се съобразите ли и с законодателните инициативи на Движението за права и свободи, които подпомагат тази политика, за едно от което вие ни обещахте, че групата на мнозинството ще подкрепи, това беше за златните паспорти, за пълна ревизия на всеки един от тези случаи. Ние сме внесли предложение за второ четене, макар че нашия законопроект не беше приет на първо, въпреки вашето обещание, защото вчера Европейската комисия внесе доклад за тези паспорти, ние го имаме и там наистина се настоява за такава ревизия, освен всички други многобройни инициативи. Имаме и други такива законодателни инициативи. Та въпросът ми е, ще се опрете ли на всички и ще изпълните ли обещанието си по отношение на този сигнал, по отношение на другите сигнали и по отношение проверка на златните паспорти, включително и пребиваването, защото вчера в доклада на Европейската комисия се говори и за пребиваването, не само за гражданството, както ние предложихме. Благодаря ви. Благодаря, господин Цонев. Заповядайте, господин премиер. Благодаря за подадения сигнал. Няма да има сигнал, който ще бъде игнориран по никакъв начин от българското правителство. Единственото, което аз се чудя, е защо този сигнал не отива директно в прокуратурата. Да. Ако имате, ние ще го вземем, ще го предадем. Няма проблем, но според мен, ако и вие нямате доверие на българската прокуратура, тук имаме един общ проблем, който трябва да решим, който е повече от индивидуалните сигнали.
За златните паспорти, аз съм сигурен, че управляващата коалиция, те са внесли законопроект по темата, така че този проблем трябва да е решен. Аз лично съм също дал обещание, че този вид схема ще бъде прекратена и България вече няма да бъде асоциирана с такива златни паспорти. Благодаря ви. Благодаря ви, господин премиер. Заповядайте за реплика. Уважаеми господин председател, уважаеми господин премиер, дами и господа вицепремиери, уважаеми колеги. Подаваме сигнала към вас по две причини. Първо, за доверието в българската прокуратура. ДПС има доверие във всички институции, включително и в Министерски съвет. И в прокуратурата. Но по отношение на лицето Иво Прокопиев нямаме доверие в прокуратурата. Защото подозираме, че има опънат чадър над него години наред. Включително и последните 2-3. Оправдателната му присъда на втора инстанция не беше протестирана от прокуратурата на следваща инстанция, което не е практика на българската прокуратура. Тя трябва да отговори, аз тогава ви запитах. Ще запитате ли българската прокуратура защо не е протестирала оправдателната процедура? Има всички основания за това. Ако трябва да я съдадат нови обстоятелства, могат да съдат и нови обстоятелства. А има и много данни назад във времето, когато подозираме, че прокуратурата е опъвала чадър на това лице. Това е първата причина. Втората причина да подаваме сигнала през вас е, че институциите, които разследват данните, все пак са под ваш контрол. И е добре вие да упражните, и аз съм убеден, че ще го направите, да упражните така по-сериозен натиск и контрол, както чухме, нали, вие казахте, че чакате арести и така нататък, нали, добре би било наистина под един доста по-строг контрол да бъдат изследвани тези данни. А и това, което ние ви предаваме, е публична информация, така както вие казахте, че е публична информация това, което давахте за 19-те лица, за които има публична информация, че може би има данни за корупция. И ние по същия начин постъпваме, както и тогава. И искам да ви уверя, че подхождаме с доверие към вас и сме убедени, че вие ще задвижите тези процедури както трябва, защото иначе не е нулева толерантност. Ще стане нещо по-малко, нещо, да кажем, което изключва определени лица. Убеден съм, че няма да е така. Благодаря ви. Благодаря. Желаете ли дуплика? Заповядайте. Да, благодаря ви. Дефиницията на работеща прокуратура за мен е, че да няма никой, който тази прокуратура да не може да разследва. Ако има дори един човек, над който има чадър, както вие току-що казахте, това означава, че нямаме работеща прокуратура. Така че се радвам, че и вие стигате до мнението, че в България няма работеща прокуратура под ръководството на този главен прокурор, защото не може да имаме доверие в институциите и едновременно с това да има чадър върху някой. Така че аз ще взема тези сигнали, но това, което ме радва е, че явно почваме да се обединяваме по-голяма група, че този главен прокурор трябва да си ходи. Благодаря.